Да. Поне ти от двете страна. Но там се чува, че... Бавно чао спуха във водата. Пази дървото отдясно. Не, добре си. Давай резко напред. Гледай, избегнеш коловоза вдясно. Той е дълбоко. Скоро стрея, момчета. Си купиш джипър, ще си го струши. Толкова зор видяхме да ги направим. Абе, това? Вода е, бе, брато. Въртат всичките, брат. Върни. Лош. Десен да можеш да едеш, защото тук ъгъла замина. Тя е здрата. Десен, не ляв. Пази, че бронята е... Десен, пълен десен и газ. Пази, че бронята се подпира на калта отзад. Бронята ти пречи. Назаде бронята се опреда. Десен и газ, да можеш да се извъртиш. Дай, бе, ще да минеш, бе, братле. Може да мине с търва. Върни, върни! Върни. Можеше да минеш. За малко беше. Да. Не. Не, добре си. Аз викам да се върнем нагоре, че не отидем да прихме към. Дано да беше клон. Както се чува бла бла бла. Екстра си, давай смело. На ти им размътихме водата на пичовете надолу с бирата, деца. А? Ще опре ли бронята, ако минеш бързо? Не, няма да опре, трябва да си максимално вляво, брат. Там има дърво вляво. Газ и леко вляво дръж, плътно до дървото горе. Не толкова, не толкова. Пази карето все пак. Пази карето, викам, ти го напъваш на завой. Абе, не сменяй скорости, бе, братле. Провали втора да включиш. Защо? Аре, връщай. Ще стане, Викторе, ама трябва да го направим аз. Ще стане, ама трябва аз да го направим.